Въведение Богородично за първи път се отпразнува като самостоятелен празник през 715 година. С решение на Светия Синод на Българската православна църква от 1929 година празника се чества и като ден на християнското семейство и на православната християнска младеж. Ние българите изключително много ценим семейството и всъщност имаме наистина традиционна представа за това какво е едно семейство. Тази представа е християнска, че в едно семейство трябва да има майка, баща, рода да присъства, баби, дядовци, чичовци, лели, братовчеди, взаимоотношенията между тези хора да бъдат на обич, на грижа, на взаимно доверие. И всъщност тези ценности през времето, макар и леко да са размити в съвременното общество, продължават да стоят като морален и ценностен стожер, който поддържа убеждението ни до ден днешен, че семейството е най-важното за човешкия живот. Тоест, че един човек, едно дете е най-щастливо, когато семейството е цяло, здраво и, разбира се, християнско. Според православната традиция на този ден е въведена в храма от своите родители 3-годишната Мария, бъдещата Божия майка. Затова се счита, че на този ден цялото семейство трябва да влезе в храма и да отдаде почет на всички християнски добродетели. На 3-годишна възраст света Богородица била въведена в Йерусалимския храм от своите родители Йоаким и Ана и посветена на Бога. Църквата разказва чудни събития около това нейно въвеждане, че макар съвсем мъничка, тя изкачила 15 огромни стъпала към света я светих и била въведена от първосвещеника в това пространство, в което никой друг човек не бил влизал, освен свещениците. Естествено, житията пък разказват, че ангели хранили Богородица в света я светих, че тя е израснала там в пост, в молитва, възпитавана от свещениците и от учителите в храма, като един изключително морален и добродетелен човек, изключително скромна, и заради тази нейна добродетелност тя била избрана от Бога да стане майка на Божия син Исус Христос, който пък е спасител за целия свят. Смяното ходене на църква в този ден символизира влизането на 3-годишната Мария в храма и напомня на родителите за духовните им задължения към децата. Традициите казват още, че след църква семейството се събира около масата на чаша вино, топла питка и вкусна гозба. Така се чества здравата връзка помежду всички, а масата се оставя неразтребена, за да дойде Богородица през нощта да хапне и да благослови дома. Българските семейства трябва преди всичко да обърнат внимание на възпитанието на децата си, общуването с тези деца и най-вече изграждането на християнска вяра и ценности в тях, защото наистина това е крепило не само за едно семейство и за едно общество, но и за отделния човешки живот. Ето защо въведението на малката Богородица в храма се използва като символ и като послание към семействата и към родителите да водят децата си в храма. Не само на този ден, но и на всеки друг голям християнски празник, защото общуването в храма е общуване и между семействата и общуване с самата църква. Според народните поверия на този празник българите гадаят какво ще е времето през следващата година. Ако е топло и слънчево, зимата ще е люта, а лятото сухо. Ако вали дъжд или сняг, зимата ще е снежна, лятото дъждовно, а реколтата богата.